You are connected to her in some way. Да. Mark, tell me. Do you know this woman? Не трябва да я знам. Ей, така снимка трябва да я видя. What? What do you mean? Сме дейтвали, ауд? You are dating? Why didn't you say this before? Не знам, тоа се тако е шка. You said mentally unwell. This sounds somewhat vague. So that's why you moved here from your city. The things that she does, was she able to do them before? So this monster wants you back. Mark, thank you for telling me. Това е бележката. О, матка, я го изгубих аз този пръстен, не помня. Я да видя. Това ми изглежда хем на нея, хем не на нея. What the fuck? Я? Yeah. Right of my house. Окей, хубаво, добре. Тя насам ли сме? О, да. Чувам ключови. Таре, ключови, че по-рано ги видяхме. Вярно. Окей. Okay. Майко, защо? Защо? Какво беше това? Какво беше това, човек? Това не е нормално, човеч. Това не, дори едва го видях и пак се стреснах. Почнах да изтръфвам, между другото. Почнаха много джампскерове да стават на едно място. Леровите не работят, куда ги търся, човек. Добре, явно ще трябва да се скрием тук, видимо. Сега ще изкочи. Какво значи чиите две маняк? Праща повече голи снимки от тебе, че се знаеш. Сон. Ой, ой, бяла е наистина. Holy shit. Рязка. Да, и аз не помня наистина как изгубих шибания пръстен в интересен сенат. Знаеш ка, хе? Хе? Чакай, чур. Знам на къде отиде обаче. Разберам. Виждам. Бързо. Опа, видях флиар, на който не ми трябва. Та врата сигурно не е видяла на пас. Сега си. Кое това я? Only you can no, please don't hurt him. Какво your she chose не мога да прочета даже I love you. I'm sorry. He loves me. Yikes. От всичко написано тя прочета само че я обичам. Нормално жени. О? Мисля, че сме на тука. Направо ти го казвам. Ще хвърля чурбите. Не го направя. О?
Та трябва да е тригърна, за да мога да заобиколя ли какво? Лю? А, не. Разбрах. Нищо няма тригър, ми ще очи откача. Нищо ядосана ми се струва. Явно го иска целият човек. Бе, красавица си. You brought the ring for me. You don't love me anymore. Красавица, ама тия зъби наистина са проблемни. Сериозни проблеми са зъбите и ногтите. Висъл, аз имам ногти, ама тя аз прикалява човек. Съм нагъл, отварям да търся докато тя зад мен. Мога ли я под леглото? Не. Това бързо търсим, нищо на мое скриме ми. Ай, гъзди, не върми се. Къде е? Не! Виж сега, чуй. Чакай малко, бе, маняк. Аз ви казвам, че има проблем с зъбите, вие не ми вярвате, човек. God damn it. Бре, моя грешка. Така, сега, много е важно това да го затворя. Не на тука, защото го фианахме на тука. Мисля, че трябва да съм не на там да е ба. Брат. Много клоус беше. Това беше точно като по филмите. Пуши за малко. Какво ревеш, моите момиче? Може би скоро не е виждал. Не съм пратил голи снимки. Нали знаем, че така работи? Момчетата никога не пращат голи снимки, само момичета. Тя трябва много добре да си го знае. Не знам, що си мисли друго човек. Тук нещо трябва да има или да се въобразявам. Мисля, че трябва да го намерим в интерес на сената. Чингието край, свърши, превърчах ми град. Сега ще я разстрелям като прасе, човек. Да се скрием тук тихо. Great. Now we have a chance. If you decide to shoot, it will be loud. Be prepared that she will hear and will come for you. Позначи, аз кога стрелям, ще я разстрелям. Тя е ясно, че ще го такова. Какво искаш? За голи снимки, да. Can you tell me what was in your gift? I know it's Те кажа ли? Интересно ми. Ще ги кажа, аре, нали съм с нея, аре. Може това са ни последните мигови заедно да се говорим. Yep. Ще ги кажа, кога да я правя. Мога ли да я кажа? Саве, give it to you. Плънти ой ла. О, Марк, ай... Thank you. When I see you after all this, I'll give you the answer. So, don't you even dare think about giving up. Много ясно, че няма се предам, човек. Ще дам тебе, но не и себе си. Да се знае. Просто да се знае. Добре, вратата аз ли я затворих? Там ли се въобразявам? Разбрах. Защо? Къв стрелни ще чуем. Поне няма ли да мога да стрелям? О май гад, отприеш до я затворих зад мен. Какъв е шан? Не. What the f... Кое трябва да зривя? Глата и ни. Стрелба? Ай, взимай. Гъджа. Не знам, сам ли съм, но там съм.
Аре, човек, ама не, виж, другото странно нещо, кай, смисъл, просто излез през прозореца, дето е Чингето, пали полицейските коли и заминае като Shake the Wood. What? Аз не знам още какво продължаваме да правим, човек. Тук бяхме, нали? А, what the f... Да, тук бяхме. Чакай, тук е с телескопа, ама тук едет видяхме отсреща, тук беше затворено. Ей, тук също беше затворено, естествено, защото сме слаби. И сега тук трябва да отворено. Окей, не е отворено, тогава на къде сме, what? What? Аз ли не видях нищо, стълби ли пропуснах? Да, тя чака, няма проблеми, смисъл обаче, ако трябва да избера между мен, ние... Не знаеш, трябва един от нас два да оцелее, това съм аз. Ако дойде извън земи, те фърлям накладата, човек. Обаче, какво стана сега тук, аз ли не разбирам нищо? Тук това много ми... Аз ли наистина не виждам нищо, човек? Може... Дали... Не. Може би трябва наляво да отида да се върна от където дойдох изцяло. Ма да, дете го как, човек, смисъл... О май гад, тук мога да отворя всичките шкафа. Има ли смисъл? Не. Лего, тук се отваряш за минашка чех. Мисля, че сме наляво. Щом надясно не може. А, може би следвам светлинките. Преди това ги нямаш, мисля, че като идвах на... Между другото мисля, че трябва да мерим още едно за това, кажу го е. Тук бяхме, нали? Тук разгледахме всичките, ама някой ги е затворил. Тя сигурно права след мен, супер. Но няма лошо. Но тук ли сме? Оу, шит, пак ще дойна, нали? О май гад, давай пушваме. А, пръстена! Айде, айде. По стълбите за първия етаж край, превърчахме играта. Ало? Марк, I heard gunshots. Are you okay? Yep. No, I'm fine. I need a way to stop her. Oh, thank God. Do you have any idea what to do next? Който и да catch wants to catch me. Каква ще е разликата? Мисля, че е сета. Мисля, че тук е някакъв избор, който трябва да направим, много зависи. Ай, за тази бейт. Имам чуш, че сено, ма не, не вярвам тя да е приятелка, да е предателка. Good. You know, she stole my Christmas decorations for a reason. It looks like she's obsessed with spending Christmas with you. Maybe if you put a present by the Christmas tree, it will distract her. Just don't forget to put the fireworks everywhere first. And Mark, please, fireworks. Be careful. Аз ви казвам, имам чуш, че тя е предател. Сериозно ви казвам, откъде знае тя... Или Тос ни е написал играта като хората и я забрал. Защото тя откъде ще знае, че съм взривил... А, може би я видяла, нали, беше на прозорците. Остана. Умрях. Ако кача нагоре, сега кой ще стане пък? Мисля, че ми лоу на долния етаж сега. Добре, готови сме. Let's go. Тук предполагам, че... Окей, отворено. Прекрасно. Може би сме на тука, защото... Това тази музика. Чакай, бе. Ало, маняци, какви са тия музики? Тук е входа, нали? Да, тук беше входа, гайс, надясно е входа. Алло. Мисля, че вече навсякъде ми е отворено машини. Тук наляво е такова. Това да. Обаче, че стоп. Казах ми да не. Трябва да обиколим и да ме намерим такова, кажу го е.
Обаче къде може да са? Едва ли са долу? Не ми се ходи долу, моля, да но не е долу. Това капри святка ще, между другото. Се изплашен съм малко. Тук свети миналия път. Тя тук всичко ли светна? Добре, не е долу, перфектно. Да, вижте, тук всичко свети. Тук даже реновация разбутала е малко мазнячката. О май гад. А, и тук в дясно може би да са фойерверките. Я да видим. Моля, да не изкача на обрение тук. Я. Добре, смисъл, ох, че изпечеше очото. Я им чуш, че имам всичко, макар че ма съмня. Добре, ху, аре дай, че го пробваме да видим. Може би сега ще го сложа и след това ще сложа фойерверките или не знам. Камп. Call of Duty player. А ето ги фойерверки, долу гайс, сложи ги. Ой! Червения бутон, който казах, че на мен не трябва ми са да... Ако ища, моля да не го взривявам и да е лошия край. Не мога да мърдам. Просто ми е интересно, много ми е интересно. Искам да видя какво ще стане, гайс. Стивай. Въй, много ми е интересно, човек. Гайс, кажете какво искате да направим. Моля ви, не знам, не искам нищо да ви кажа, ама накрая избора остава мое, но ми е интересно, вие какво искате да направим. Той. What the fuck, стига е, гайс. Аре, че е мега загорява. Повечето от вас искате да остана с нея. Ов, дано не съжалявам, гайс. Ва, стига е, не исках да останам с нея. Между другото... God damn it. Дай да видим какво ще стане. Fuck. What the fuck. Ще умрем ли? Вълна. Прекрасно. Цял живот ще мадраска. А, вижте, няма ногти, изразвала си ги. О, май гад! Грешният избор, гайс, грешният избор. По-грешен избор от това не можеш да бъде. Може ли да пуснеш сейфа, не знам. Дори не изпълнихме ритуала, гайс. Нали имаше ритуал с пет неща, де трябваше да намерим? Мамка му, едно сме го пропуснали някъде. Или две пропуснахме. BDSM става поне няма да е скучно. True. А, fuck. Има ли continue? Чакайте. Guys. Къде сме? Давайте. Go. Бързо. Да видим другия край. Дали таз не е предала? Патреон ли не получихме, гайс? Мисля, че патреонче. Че не съм го чувал отдавна този звук, вече съм ги забрал нещата. Но не знам, що не го изписа в таковато, но да, мерси са патреона. Ей, сега ще на уейт на мамка ти, гадна. Аре, взимай.
Ук! Къде си, шматка? Свършка патрон, тега се презаредам. Ай, босфайт. Кампини, Call of Duty плеер. Пуц. Сгръмнаха всичките ми тако. Какво правим? Защото я кампих между другото и го направим мизерно. Алло? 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 Взимай демидж, бе, Баку. Заряждай. Не ме занимай с глупости си. Къде? Нещо щупи. Гръмна ги. Фак. Бързо. Какво му е да направим? Нищо не му е да направим. Край. Виждаме. Край. Гайз. Слово ефект. Това моля го взривяние. Бързо. Ей така. Моля с скрим не можем. Бинг-бонг. Оп, ето ги, тук са респаунали. Ела, бе, мухлё. Не, тук има. Арве, къде си, бе, шматка? Кав дочи плеер. Като не може да стреляш, играеш с експлозив шот. Бум. Аре, в глата. Свършиха патроните, презареждаме. Още. Не, йок патрон. Аре, лека трашка. Докато е топа, бойс. Аре, дай ми пръсти на Бакук. Вижте, гайс, мой докато е топа. Let's go. Даже е топличка, виж. Стоплихме. The doors are open, Mark. The doors are open. You did it. Yep. Не успях. I love you so much. И аз теб. Не искаш да си помислиш какво може да стане, ако бях избрал да остана при нея. Не бих си го представил даже. Самолет или чувам ли? Аз ко съм между друг ще да бягам в интересен истина, да не знам защо съм толкова спокоен. Може би искам да направя някакъв The Fade Away експлозия зад мен или да я знам аз. Ко се чува? Еее, къде ми е приятелка? Къде трябва да отива в интересен истината? В отсреща или? Или към флиерите? Предполагам, че отивам към флиерите. Аз там живея, тя трябва да живее и не знам как кое се е случило и как съм успял в грешната къща да... Това е тази къща, защото цялата е ледна. А, моля ли она да я скочи да ми през такова, да ми минат ноктаци ти? Ага. Сега ще кай не, нали? Ще поудя. Окей, добре. Защото беше кава, не имах някой останал патрон.